Знаете ли, че в забавен английски приказно изкуство работим по метода сугестопедия? Това е научно подкрепена методика, за която има литература в библиотеката. Тя е също така одобрена от ЮНЕСКО. И освен, че ще ви е много забавно и приятно в часовете, вие с лекота ще усвоите много нови знания и умения. Освен това, преподавателката, аз съм дипломиран филолог и много добре знам какво правя. Ето какво споделят предишни наши курсисти за преживяването си в курса за възрастни. Сугестопедичният метод е система за изучаване на чужд език, като съчетава в себе си изучаване, поддържане, упражняване на езика по метода на професор Лозанов. Заниманията са съчетани с релакс, визуални ефекти и забавни игри, а преподавателката, госпожа Ани Недялкова, е млад, енергичен, креативен човек с много таланти, която превръща заниманията по езика в нещо, освен много полезно и приятно, като стриктно е отдадена на методите на професор Лозанов. Така че удоволствие да се учи при нея. Благодаря много. Аз какво искам да кажа, че от дълго време си мисля да се запиша на точно курс по английски, въпреки годините си. И когато ми излезна обявата за забавен английски с Ани, веднага се обадих, даже бях на язното с моята сестра, звъннах и тя каза добре. Записах се и не съжалявам. Много е забавно, много увлекателно и с много желание идвам. Благодаря. Аз искам да кажа, че много се притеснявах преди да се запиша, като почнах първоначално да идвам, но тук атмосферата, обстановката е приятелска. Срещнах хора, които в тяхно лице мога да кажа, че виждам приятели, които ме подкрепят, защото аз съм от тия по-назад, но имам напредък голям. Анито е страхотна. Анито дава всичко от себе си, да може да ни научи на нещо и колкото и на нея да е трудно, колкото и време да я отнема, прави всичко за нас. Страхотен човек. Благодаря от сърце.